Здравейте, дами, сега съм Ради Бечев и ние ще правим челендж с предизвикане и този път не съм сама, съм с Дани. Здравейте! И да, аре, първо той ще започне. Предизвиквам те да отидеш и да вземеш една филия хляб и да я изядеш. Нищо, че е лесно, така ще започна. Защото хлябът е много твърд. Ръчен? Да. Чикай малко. Спи на пауза, докато го изамоля. Не. Добре. Ама ще има 100% че ще има. Дай малко и... На баща ще има и коментари. Дай малко хлеб и на мене. Ще ви дам. Само си дайте адреса. Коня! По-бързо! Аз го. Добре, аре. Предизвиквам те да се умиш телевизора. Предизвиквам те да целунеш Теодора. Как го предизвикам? Целуния. Целунаха? Да, бе. Да, готово. И дай ми сега. След клипаш пак ще я удара. Нали, ходи? Тя се легали. Сега си ти. Добре. А? Добре. Добре, предизвиквам те да се умреш. Гащите там. Това са бански. Да, бал. Те малко да отпръднем. Добре, започваме с средни. Предизвиквам те да изпиеш ето това там шише на масата. Цялото. Дано да си жаден. А? Дано да си жаден. Не съм. Точно това исках да чуя. На екс. И колко? На екс цялото. Да, бе. Ама това все пак е такова, как се викаше, не е тази чешмата, ама е такова. Минерална. Минерална, да. Добре, айде пи половината на екс. Да. Спи колко можах. Майко! После ще изям 5 фили с майонеза. Ще ходам до магазин да забера. Предизвиквам те да се обади. Предизвиквам те да се обадиш се и този... Предизвиквам те да се обадиш се и този телефон и кажи на 112 пушиш ли цигари, бе? И си го заключил. Не бе, човек. Не, си. Едно, две. Пуш ли цигари, бе? Чуеш ли ме, бе? Добре. Айде.
на Ради. Да, бе, да. 100 евро, защото намалихме на 112. Видял своите. Губиха ни майките и сега мен не знам как ме пуснаха. След половин час молене да отида отново в Ради. Имам наказание за 2 месеца. Не ви интересува какво е. Не трябва да знаете. Не казвай, не казвай. Добре. И твоята също. И сега... Чакай, аз ще кажа, бе, като сменя. Чакай малко. Моето наказание е без компютър. Моето е без да излизам 2 месеца, без компютър 4 месеца. Не знам как го измъкнах, бе. Аз се измъкнах само за да дойда тук, за да продължим клипът. И сега аз предизвикам, след това Ради ще предизвика за последен път. Ще ме предизвика и ще спрем. Някакво трудно или ще... Някакво трудно. Или средно. Не знам, но предизвикам те да... Предизвикам те да... Сега няма какво мисля, защото няма неща в къщата. ми дават. Предизвикам те да пиеш малко от бирата, защото знам, че не харесваш. Харесва. Да, бе. Харесва. И Стихо. предизвикам те да пинеш от бира. Ако има такава, нали? Чекай малко. Теате долу. Ето. Бас мамата. Може да я извън. Аре, бе, покажи бирата. Добре, стига. Знам, че не я харесваш. Майко, ще го до туалетна направо и съм така. Знам, че не го харесваш. Знам, че не харесваш бира, затова те предизвикам. Имаме боза! Скачаш с поза. Връщаме се на нашия традиционен кожен сексов диван. Тук този диван е много специален, защото от него Ради се е родил. Сега, ако не се чуваме, ще се гръмна. Добре. Еми, викайте, бе! Ще търся пистолет, за да те гръмна лично. Сега Абе, викайте, бе! последното предизвикателство. Това не се чуете в чтезо. Видях, че влезе. Добре. Айде. Предизвикам те да вземеш най-малката чаша и да пинеш боза. Давай, отиди. Ела с мен. Най-малката чаша. Ето тук съм едно. И вземи чашата. Абе, викайте, бе! Чекай. Къде е бузата? Може да пинеш. Ето най-малката чаша. Това ли ти е бузата? Най-малката чаша. Ето, чаша за ликьор, разбира се. Това ми дава Ради. Ще пием някаква изкуствена фалшива ликия. Това са лайна с пикня. Да. Ето едно разстройство, което не харесвам. Знам, че съм предизвикан само, защото не харесвам боза, но не е трябва да го пия. Както щеш. Не обичаш боза. Добре, аре, найк. Ужас. Да го изпия ли аз? Това не знам. Това да ми мерише на бира.
Всичко ми мерише на бира. Абе хора, всичко ми мерише на бира. Сериозно. Точно ти. Ай, спири. Това беше една за много харесва. Ярчал. Пишете още челенджи, субскрайбнете ме, коментирайте и чао! И палче нагоре! Да, айде, чао!